Здравейте, прекрасни хора! Много съжалявам, че няма толкова често видеа. Защото съм малко болничка и затова не снимам толкова често видеа. Пъй имам страшно много за наваксване по училището. Но сега ще се заснемем видео за Майнкрафт, защото там ми се появи сървър. Да. Който не е гледал предишните видеа за следващият град, града, моите приятелка, както знаете, ми го изгуби и за това сега няма да има рубрики по него. Защото просто какво да направя сега? Не мога да го намеря, защото тя първо отида в ада, изгуби се, построи портал и ето го няма града. Толкова се старах за него и всички старания направих. Нищо. Все пак вече почти всички забравиха за този случай, но вече си имам нови сървъри тук. Творчески, ето в този сървър сега на грешка. Да. Това ми е моят град, който скоро ще бъде скоро. Не е много скоро, ама дойде. Добре, аз отивам да отивам на сървъра за оцеляване. Телепортирам сървъра на оцеляване, така беше на оцеляване. Така, ето това си моя кученца, това, което с синя каишка казва Симба. Това, което е с розовата каишка се казва Биби. Да, Биби, ето я Биби. Аз ги храна почти всеки ден, обаче сега няма да ги храна, защото съм ги прехранила малко. Който не знае, имах те са толкова бавни, ама толкова бавни, че едва ги сложих в този валиер. Имам лами, така че това е просто свещеността на сървъра. Това е свещеното на сървъра. Това е камбана, която откраднах от селището, което е огромно. О, не, няма, не. Това е свещеното, това е златно нещо, не. Така, тук ми е фермата. Видите, че на креатив се спалнила риба, такава тръпичка, защото искам да се вижда малко тази тръпичка риба, къде да е сложа. 3 яйца вече си имам, към е фермата. Малки са животните, ама... Айде сега. Малко е ясно. Извинете, мои кокошки. Извества се ви много малко да намалеете. Така. За гости. Да. Ако искате, можете на канала на Ванеса. Мисля, че Сияна също има канал и можете да учите на канал. И аз версията на също, която има подводна спалня. Ето и отиваме на място за риба. Съм преценила да лова риба. Идея място съм построила. Така. Ето в това боксче имам нещата, които съм ги изловила. Много повече са, обаче са вкъщи другите неща. Първата ми постройка, която беше къщата ми, която съм... Втората е къща за гости, после темата и най-накрая това място за ловене на риба. Добре,
Нека рибата да бъде с мен. Ще се върна, когато излова поне нещо. Айде де! Вече имам 2 риби. Но боже! Какво е това погледнете колко много рибите не се ловят? Фугу! Ужас. Да, аз не искам. Вече ма защо тая риба фугу винаги ми пречи на видеото? Имам 2 лъка, които съм ги изловила. После имам 5 кости. Да. Рибки, рибки. Само рибки. Лък. И още един лък, с който мога да стрелям някой, ако ме трябва. Мога да го бия, защото те са огнени стрели. Да. Тази къща на това горе, която я строих. И за малко да ден заради ето този аквариум, който е на ето го тук. С рибките. Да. Тук си спалня. Гла на много овци са да. Много овци са загинали за това. Шегувам се, бе, аз ми ги постригвала. Малко може да се отидеш. И вече веднага на 3-ти етаж, вече не може да стои дълго време. Големи този етаж. Тук е аквариумчето с рибки. Погледнай какви красиви рибки. Много са хубави. И тук още нищо не е направено. Толкова съм мързелива, че съм направила още поне втория етаж да съм го построила. Да, много красиво. Рибарската ми къща съм... Аз всичко съм показала. Мале колко тръстика поред. На мен нямам никаква броня в момента. На мен нямам абсолютно никаква броня, защото аз не нося брони без необходимост. Аз за сега нямам тръстика нито в къщата, защото тези тръстики аз само ги събирам и после пак ги съдя. Защото има огромна ферма на тръстика. Да е хора. Богат бизнес искам да си имам. Опа. Така, тук малко и ето тук. Тогава ще порасте двойно повече. Повярвайте ми. Това действа става огромна фирма. Мисля, че аз сега да седна, къде те ще пораснат да това така. Добре, както и да, аз нямам много време сега за видеото. Защото в момента имам супер много за наваксване. Скоро ще казвам чао. Маля, аз на другия край на... Найди още малко. 1, 2, 3. Маля, къде отидох? Гледай колко неща. Мали... Гледай каква огромна ферма. Бяха 2 тръстики и ракети тук. Мисля, че е достатъчно вече има. Мога
мога да казвам вече чао. Забравих да покажа подземния склад. Ето го. От моята къща. И мога вече да казвам чао и да казвам чао на моите красиви кученца. Симба и Биби. Там е трехствалното легло, красивата картина, всичко такова, книжните и на всички. Чао, мои приятели! Ако искате, абонирайте за канала, ако ви харесва моето видео. И харесайте видеото и довиждане!